Така, здравейте! Ще ви покажа как да си апдейтнете медията, за да може да си преинсталирате приложението за телевизия. Сега ще ви покажа как да си смените сайдбара, да си ви от лявата страна. И тук от сайдбар избирате Lift, за да може картата да ви от тази страна. Сега влизаме пак в Settings, слизаме надолу System Update. Трябва да свържем към интернета задължително. След като сте се свързали към интернет, връщаме назад. Така. Даваме Confirm. Даваме да се изтегли първо. Първо се тегли, после инсталираме. Това може би ще отнеме около 20 на минути. Та само ще изчакам да се изтегли, после да тръгне да се инсталира и ще дам пауза и ще продължим после. Ето сега се изтегля, даваме Upgrade Now. Ето си пише, че около 10-20 минути, така че сега ще дам пауза, докато се инсталира. Около 10 на минути медията се рестартира, почва да се апдейтва и изписва: поздравление, апдейтнахте. Сега вече сме свързали пак към интернета и влизаме в апликациите. Така, ето, най-долу IPTV трябва да го апдейтнем. След като се апдейтне, вече всичко ще е наред. Влизате в апликацията и си вкарвате данните. Това е.